Здравейте! Днес имам удоволствието да ви представя най-голямата лодка на SD линията на Сан Лоренцо 132. Тук гаражната врата се отваря долу и става като Beach Area, а отстрани имаме две падащи платформи. По принцип тук би трябвало да има тендър, но в случая са направили бар, който да влиза в Beach Area-та. Отстрани може да видите как изглежда, когато бордът е паднал. А тук имаме приятно барче. Тук се намираме на мейн дека, на Aft Area-та на кърмата. Имаме огромна маса, която може да бъде за хранене или релаксиране. Вратите се отварят и влизат напълно вътре, така че целият хол да бъде отворен и да имате повече контакт с морето. Owner кабината е отделена, така че собственикът да има абсолютен комфорт и privacy. Вижте какъв простор! Отворените големи прозорци дават допълнителен контакт с морето. Могат да бъдат отваряни напред и назад, за да може да влиза естествен повъх отвънка. Елате с мен сега да видим и как изглеждат другите стаи. Имате 4 симетрични кабини, така че всеки гост да се чувства добре. Всяка кабина има своята отделна баня и тоалетна. Нека видим как изглежда и втория дек. Още една хубава широка маса за хранене. Два дивана. Естествено могат да бъдат конфигурирани по друг начин. Втори по-малък хол с негов телевизор. Носът на лодката също така е просторен. Имате лежанка с два стола тук. Джакузи, което може да побере до 3 човека. Нека видим сега откъде се управлява тази лодка. Опитате с 4 огромни дисплея. Мечта за всеки капитан. Нека видим и последния дек на тази лодка. Забележете какъв простор! Както долу в Beach Area-та, така и тук имаме огромен просторен бар. Горе може да видите щорите, които се пускат и затварят, за да може да влиза въздух през тях. Предна лежанка, както и още много дивани и шезлонзи. За съжаление този тур свършва. Успяхме да обходим всичките 4 нива на тази лодка. Надявам се тя да ви е харесала толкова, колкото и на мен. До следващия път, лайк и subscribe, ако искате да виждате още такива прекрасни лодки.